И добре дошли отново в нашия канал на Кастра Премиум, свързан с земеделието, извън урбанизираните територии, развитието на селските райони, сеитба, жътва, пръскане, торене и така нататък. Всичко свързано с земеделието. Днес сме 6 юни 2023 година и съм много щастлив и доволен, понеже пътувам към склада на една компания, която ще видите малко по-късно във видеото. На всички е известна. Поръчах си селскостопанска машина януари месец и след 6 месеца най-сетне дойде и съм много щастлив от този факт. Отивам да го нарека да се наслада на машината, защото не съм я виждал до сега. Така че не забравяйте да харесате видеото, да се присъедините към нашия канал с subscribe и до следващия път. Ето, М7, 170 коня, премиум фул, за него говорих. Мисля, че си заслужаваше чакането. Кофата е Sonarol 4 в 1 отваряема. Товарача е щол, трактор е Kubota. Мисля, че няма аналог. Сега ще ви покажа отзад. Ето го. Така. И утре си го взимам и започвам. Най-сетне си го взема след дългото чакане. И вече е качен на лодката. Готов е да пътува към стопанството. Само искам да забележите размерите му. Както сами виждате зад мене, 2023 година е годината на сбъдването на мечтите. Вчера го разбрах това и за мен се сбъдна поредната мечта. Една от всичките ми, исках да имам трактор. От много години исках да имам трактор, от 2-3 години примерно исках да имам трактор и вече имам трактор. Машината е Kubota M7, 173 коня, челният товарач е щол и кофата към челния товарач е Sonarol. Kubota е японска компания, която се произвежда в Европа. Във Франция е сглобяван трактора. Челният товарач е произведен в Германия, а пък кофата е произведена в Полша. Защо са три различни? Защото много държах, когато го поръчвах да имам челен товарач с кофа. От Kubota ми предложиха, че имат наличен челен товарач щол, който е по-добър дори от оригиналния, защото на оригиналния, ако не се лъжа, слагат LS, нещо е такова започва модела. Този, както виждате, е Profiline FZ4334. И просто машината е вече като, т.е. не е полубагер. Едновременно е трактор, едновременно е багер. Кофата защо не е щол, а е Sonarol? Защото щол нямат отваряема кофа. Тази кофа е 4 в 1. Влезнах си в сайта на Sonarol, избрах си я. 2.25 е широка, имаше 3, 4 или 5 модела. Трактора е 2.50, тази е 2.25 широка, около 0,6 кубика събира. И исках да бъде кофа за багер, да бъде с такъв тип зъбци, да може да се отваря, да може да работя абсолютно всичко с нея, да си рова в земята, да си дигам маса земна, скална, камъни, чакъл и така нататък. Това ми е първият трактор, между другото. Много се колебаех дали да си купа малък трактор, дали да си купа с отворена кабина, дали да си купа втора употреба трактор, но накрая, разбира се оказа, че новото излиза ефтино. Затова вече в живота си не купувам неща втора употреба. Наистина са много по-скъпи от началото, но после ти излизат ефтино и ти доставят удоволствие като работиш. Отзад ще ви покажа след малко. Когато го поръчвах трактора, го поръчах с мулчер.
който е отклоняващ, дигащ се на 90 градуса нагоре, разбира се, хоризонтално и с минус 65 градуса може да се чупи. Той е с размерите на 2 метра. Трябваше да бъде 2,50, но поради стекли се обстоятелства от Кубота, се оказа, че могат да ми доставят само 2 метров, защото трябваше да чакам още 9 месеца за 2,50. Което, разбира се, пак беше разочароващо, защото на мен ми е малък този мулчер. Но държах да бъде отклоняващ. Ще видите в следващите видеа. След малко ще ви покажа трактора цялостно отвън и после отвътре кабината. И започвам от пред-назад, разбира се. Вече ви споменах за кофата, която е Sonarol полско производство. След това е щолчелният товарач. Ето го и трактора. Осветленията са му LED осветления. Просто в момента, в който ги включих на тъмно, не можах да повярвам какво се случи пред мене. Просто светът феноменално и много силно. Дори да се изненадах. Така, както вече ще ви кажа, значи гумата е 540 на 65 на 28. Това е предната. Ще ви покажа задната джанта е 38 цолова. Хубавото е, че гумите са ми Мишелин, така дойде. 650 на 65 на 38. Така, сега минавам за трактора и идва момента, в който да ви покажа мулчера. Така, ето го мулчера. SE 2200P на Кубота, макар че е Квернеланд. Ето го Вома. Така, искам да ви покажа, ето отзад хубаво да видите. Третата точка, като бонус ми дойде, че е хидравлична, понеже тези, които не са хидравлични, трябва да се въртат механично. Значи имам една двойка, втора двойка, трета двойка, четвърта двойка изходи, имам компресор, имам за ремарке спирачки, това е изобуса, това е за кабелите на ремаркето, ако не се лъжи, това е за изобуса. Окачването е много важно, че е на въздух. Ето триточковата система, както я виждате. Така, ето и копчетото, тук е на два тъкалника. Можеш да си регулираш вома. Това е за задна навесна система, да се дига и да се сваля. Това е за хидравличните изводи. Номера, както виждате. Така. Забравих да ви кажа, че отпред също има предна навесна система. Единственото, което няма, ето ги рамената. Единственото нещо, което няма е преден вом. Иначе като екстри, си го поръчах с всички екстри. Ето там вътре се слага предния вом. Това е силоотводен вал, който може да задвижва машини отпред. Но за сега не ми трябва. По-натам, ако ми потрябва, може да сложи допълнително. Една много важна екстра е активния мост. Значи активният мост допринася за по-голямото комфортно, ето го тук може да го видите, по-големия комфорт на трактора при наклони и така нататък. Сега, разбира се, резервоара, куфър за инструменти, който, разбира се, е празен, трябва да си го напълните. 330 литра е резервуара за гориво дизел, разбира се. Това тук е AdBlue. AdBlue никъде не можах да намеря в книжката. Колко е? Така горе-долу, като го гледаме, около 30-40 литра. Понеже тръгна да ми привършва. Сега да ви покажа кабината. 300 пала има. Тук е едната дръжка, разбира се. Сега в момента влизаме вътре. Седалката има доста позиции, дори си изненадах, още не мога да... Карал съм го вече около 40 часа, още не мога да разбера колко функции има. Тази е пасажирската седалка. Може да се по този начин да сложиш нещо. Дига се, разбира се, и отдолу с амортисьор, че може да си държиш някакви неща. Музиката, както виждате, допълнително от Кубота ми я купиха. Отидаха, казаха ми, отиди си избери каквато искаш музика. Отидах си избрах много хубав панел на Sony и съм много доволен. Така. Сега ще ви покажа подлакътника. Тук има още копчета. Така,
Това е за ВОМа. Ето ги джойстиците. Значи принципно това е оригиналният джойстик, на който са ми вързани предната навесна система, а това е джойстикът на челния товарач. Това е терминал Teus се води. Това също е другия джойстик на трактора. Тук, както всичките копчета, които ги има тук, ги има и на дисплея. Така. Ето ви волана. Волана е много ергономичен, лек, удобен. Разбира се, с педал се натиска и може да си го регулирате. Сега ще ви покажа. Така, за да много ти удобно и да влезнеш. Искам да добавя едно от много важните неща за затъмняването на прозорците на трактора. Държах много да бъде с затъмнени прозорци. Оказа се, че ще бъде много голямо предизвикателство, но пред мен аз обичам предизвикателствата, макар и да са много трудни. Тоест това е предизвикателство, за да е трудно. И после да ти е лесно. Когато докараха трактора в склада на Кубота в София, може би около месец и половина търсех фирма, която да дойде на място и да ми фолира стъклата. Оказа се, че има такива фирми, но тяхното изискване е нещо много просто, да бъдат свалени вратите. И то не е само свалени вратите, поради това, че вратите са две стъкла, да бъдат изцяло демонтирани уплътненията, дръжките, панти и така нататък. Разбира се, организирах всичко, дойдоха момчетата от Кубота, горе-долу аз и служителите от Кубота бяхме свършили на половината работа. Момчетата от Георгис гараж в Студентски град, които се занимават само с такъв тип затъмняване на прозорци, почистване, полиране на автомобили, детайлинг център се казва, Георгис гараж, ГГ му е логото и просто момчето е феноменално и съм изключително благодарен, че дойде, свалиха си всичките уплътнения, монтираха си фолиото, после си сглобиха всичко и си заминаха. Разбира се, за един ден стана всичко и цената, която ми взеха, не беше никак, за това, което направиха, не беше никак висока. Защо го направих? Защото, както знаете, на полето те пече от сутрин до вечер слънцето. В момента в кабината е още по-комфортно, защото не става толкова топло вътре и не ти изгаря врата и всичко. Просто усещането е феноменално. Само хората, които имат такъв трактори с такъв тип затъмняване, знаят какво е с затъмнени прозорци и без затъмнени прозорци. И така, добро утро на всички, на нашите зрители. Както виждате в момента, преди да започнем да работим на полето, всеки един механизатор и тракторист и така нататък знае, че трябва да се гресира. На мен, разбира се, ще ми е за пръв път. Купих си тъкаламид, ръчен. Има и електрически на диволт, но цената му е 550 лева без батерия и зарядно, а този излезе около 100 лева с маркучи с накрайник. Мисля, че ще свърши същата работа, но като за начало сега ще видим, ще ви покажа как се гресира мулчера с дадените му компоненти и части по книжка. Джунгла. Страшна работа, казвам ти. Като за първи ден вече се попристъмва. На черешовата градина сме и разбира се, тестваме отклоняващия мулчер. Още се, така да го кажем, още се учим.
Трактора не се използва само за работа в полето. Има много други приложения. Както виждате, в момента сме се качили на кофата с челния товарач и слагаме канче на луците, за да отвежда водата. Вече стана на 46 часа, моточаса е, понеже при селскостопанските машини и багерите и така нататък се смятат в моточасове, а не в километри. Това ще му е и първото миене, разбира се. Купил съм си шампан на Sonax с водоструйка, която е купена от Lidl, слабичка, около 100 бара горе-долу, но на мен за сега не ми трябва по-силна. Нарочно не пръскам с безконтактно, защото безконтактното разяжда мъркучите и съм си купил шампан с гъба. Ще го мия. Останаха джантите и кофата само да я пръсна. Това, което искам да ви кажа, че джантите са... Значи, задните са огромни, както и предните, разбира се. Значи, много време си търсех каква гъба да си купа и накрая си купих гъба за фугиране. За фуги на теракот, фаянс, гранитогрес и така нататък от Ашев и Галинг. Така, и сега да измиеме с водостройката. Предните джанти са 28 цолови, а пък задните са 38 цолови. Много от вас сигурно се чудят къде ще го прибирам зимата трактора, дали ще бъде под навес, в халя и така нататък. Нито едното, нито другото. В момента го покривам с, сам разбира се, с около 60 квадрата винил, който е 12 дълъг на 5 широк, защото от предната част, където се намира кофата, до края на мулчера, ето там вече е покрит, е горе-долу около 10 метра. И това е най-големия размер като винили и да сме благодарни на фирма JC Deco, които ни осигуриха такъв тип винил, разбира се втора употреба, за да може да го покриеме. Сега ще го покрия трактор и след това ще го фана с въже, за да го пристегна, защото се очаква сняг. А вече сме декември месец, 14 декември. Все пак празници идват, ще празнуваме и чак до година, живот и здраве, ще го зазимяваме. Вече е покрит, обкрачен с въже. Идвайки насам, разбира се, сигурен бях, че въжето няма да ми стигне. Имах едно въже от Lidl, ако не се лъжа, 20 метра, което си го бях купувал на ролка, с което си вързваме хамака. Не ми стигна. Но все пак успях да направя каквото можех. Долу го подгънах, защото беше голям. Единствено, понеже е 5 метра, тази и другата част остават непокрити. Но мисля, че е по-добре, отколкото да не е покрит, защото веднага започнаха някои неща, като шплинтове и такива неща да ръждясват по него, което не е никак добре. Трактор чисто нов да ръждясват някакви неща не е окей. Ето виждате отзад как го подгънах. Сега ще ви покажа видеото да видите. Винила е ламиниран, не от най-здравите. Ето може да видите тук, когато го напънах малко повече, как капсите късат винила. Но пък има друг модел промазан, който пък е много здрав, но пък и много тежък за сметка на това. Но за сега този ще свърши идеална работа. Ето сега ще ви покажа къде го побългарих малко с сезал, разбира се, защото не ми стигна. Ето може да видите тук. Така малко български подобрители, но все пак важно е да е покрит. Ето.
Зрители, надявам се клипчето да ви е било полезно. Харесайте нашия канал в Caster Premium, абонирайте се за още такъв тип подобни интересни, идейни, креативни видеа. И очаквам вашите коментари. Много съм щастлив, че имам толкова много гледания. Не очаквах да имам толкова много гледания на видеята. За това ги правя. Искам това, което живея аз, да го споделя с вас и да се научите на някои интересни неща. Разбира се, както и аз искам да се уча. И споделяйте, коментари, пишете ми и така нататък. И до следващия път. Честита нова година. Тепърва интересното предстои.